Здравейте, направих си макарони с тези интересни форми. Сега ще си ги хапна с захар. Няма да слагам даже и сирене. Преди пържих хляб, крутони, но понеже поемат много олио, престанах да ги пържа. Смятах да направя с кайма, но каймата още е замразена и ще я изчакам и тогава ще готвя. И може да сваря други макарони, тръбички. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!